Ами, Бог има добри мисли тази сутрин за тебе, за мен, за всеки един от нас. И след това казва, Господ, мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Амин. Тогава ще извикате към мен и ще отидете и ще ми се помолите и аз ще ви послушам. И ще ме потърсите и ще ме намерите, като ви потърсите с цялото си сърце. Амин. Бог да ви благослови. Ето какво е изискването от Бога. Когато сме в Божия дом, сърцето ни да има мир, да има радост и да бъде с очакване. Защото казва, аз знае мислите, които мисли за вас. Бог знае това, което ти мислиш. Бог знае това, което те притеснява, това, което те смущава, това, което по някакъв начин ти е неудобно. Бог го знае, Бог го вижда и той е този, който ще ни помогне. Така че на първо място казва, аз знае мислите, които мисли за вас. Казва Господ. И какви са тези мисли? Най-на първо място казва, мисли за мир. Амин. Бог иска добро, Бог иска благословение, Бог иска мир в твоето и в моето сърце. Мисли за мир, а не за зло. Кой иска злото? Противника, дяволът е този, който иска злото, но Бог е готов и винаги дава добро, дава мир, дава радост. Така както каза. И след това продължава надолу, казва, а не е зло, за да ви дам едно бъдеще и надежда. Вярата в Господа дава бъдеще и надежда за това, което ще стане в определеното време. Алилуя. Тогава казва, когато вече ние сме изправили пред Него, тогава ще извикате към мен и ще отидете. Вие сте дошли, има от Ведраре, има от Ване, от Карлово, от Соколица, от други места, от Сопот. Така че ще отидете, вие сте тук на това място. Ще извикате към мен и ще се помолите. И аз, казва Божието Слово, ще послушам. Амин. Внимавай сега какво ще искаш след малко. Внимавай как ще бъде викът ти към Бога, в каква посока. Дали ще бъде за Божието благословение или само себично. Издигам аз ръцете си към тебе, тъй прекрасен си, Бог на чудеса. Yeah.
Вярно, Господи, че Ти ще помазиш устните му, езика му ще бъде като бързописец и ние ще бъдем докоснати от всяко слово, което излиза от него. Благослови го, Господи, ние го благославяме, да бъде благословен за Твоя слава. Амин. Амин, амин. Слава да бъде на Господа. Радвам се, че отново сме заедно. Моля се все повече и повече с думите на една стара песен, стара за по-младите във вярата. Може би и вие пеете тука. Моля се за всички деца в България, Божии деца, защото това е велика привилегия да бъдеш Божие дете. И снощи на богослужението им казах, невероятно вълнуващ е израза на Йоан, който казва, вижте, вижте, когато децата вървят с нас, много често, мамо, виж, дядо, виж, бабо, виж. А Йоан казва, вижте, каква любов е дал нам Отец. Къде е тази любов? Имате огледало вкъщи, погледнете се в огледалото, защото става въпрос за тебе. Виж каква любов ти е дал Отец да се наречеш Божие дете. И аз се моля за теб, за тези, които познавам, за тези, които виждам, те, които не виждам, защото има много деца, които не мога да видя. Божии деца. Моля се с думите на една песен от времето на съживлението. Дързостен и смел и насърчен бъди и силен в Господа. Защото църквата не е само църква. Тя е армия. Тя е армия с генерал Исус Христос. И един ден тази армия с преобразени тела, с нови, нетленни тела, ще владее и ще умиротворява Вселената.
И тази армия трябва да бъде силна. Ти си част от тази армия и ти трябва да бъдеш силна, силен в Господа. В Господа. Господи, аз се моля за всеки един човек, който е тук тази сутрин и всеки един, който ни гледа в момента по Българска християнска телевизия, да му дадеш едно ново време. Време на духовна дръзост. Дързостен или дързостна и смел и насърчен. И това е фигурата на твоите деца, които в последното време ще бъдат обкръжени със силата на Бога, изпълнени със славата на Бога. Така че, моля те, благослови ги. Благослови ги. Приемете това нещо за себе си. Господ иска да ви вижда силни. Силни. А знаете апостол Павел какво каза? Защото много ще кажат, аз ли да съм силна? Аз съм една обикновена женица. Апостол Павел казва така, когато съм слаб, тогава съм силен. А словото предизвиква всеки, който се чувства слаб, слабия да каже, силен съм. Имаме сила, имаме победна сила в името на Исус Христос. Ако ние продължаваме да се самосъжаляваме, ако ние продължаваме да охкаме, да се самоунижаваме, ако ние продължаваме да считаме себе си за нищожни, никога няма да усетим Божията сила. Той за това дойде. Да свали небето на земята. И той така направи, че небето да влезе в моето сърце. Небето да влезе в твоето сърце. Така че, църкво, или братко, или сестро, Божие дете, Божия дъщеря, Божий син, събудете се. Вие сте силни в Господа. Ние сме силни в Господа. Господ иска да осъзнаваме тая сила. В противен случай, дявола ще идва и ще ни мачка. Греха ще идва и ще ни прави капани и ще ни събаря непрекъснато и ние няма да може да се изправим. Аз съм бил състезател на времето по борба и по бойно самбо, преди да предам живота си на Бога. И зная какво означава да паднеш по гръб. Зная какво означава да падаш и да те събарят и да не можеш да станеш от тепиха. Дявола иска да ни държи там на тепиха, но вие няма да останете там. Както Христос не остана в гроба, както Христос и излезе от гроба с триумфа на възкресението, тая същата възкресенска сила е дадена на църквата. Тая същата възкресенска сила е дадена на теб. Спри да мислиш за себе си, мисли за Него. Спри да мислиш за своята сила, мисли за Неговата сила в живота. И тогава вече самосъжалението ще бъде изритано от тепиха. Бог не иска слаби, слабо мислещи хора, самосъжаляващи се. Той иска онези, които знаят, че са изпълнени с вяра, а вярата дава друга представа, друга перспектива за нашия живот с Бога. Тогава ние вярваме, че във всичко това, което ни се случва, ставаме какво? Повече от победители. Чрез онзи, който ни е възлюбил, могъщата Божия любов е огромна сила. Когато седях тук и се молих и пак всеки път, като дойда в Карлово, разказвам какво се случи тук преди много години и се сетих, че имам три случая, които преди да ви така навлеза в темата, ще ви ги споделя да се насърчим здраво в Господа. Три случая, които по време на молитва и на хваление с затворени очи,
защото аз се моля с затворени очи. Сега модерните проповедници и проповеднички се молят с отворени очи. Аз обаче съм старовременен. Може да ме изкарат динозавър, нали? Обаче винаги, когато застана пред Бога, се затварям очите. Съветвам ви да го правите. Нищо, че ще ви кажа, че сте назадничеви. Не сте. Заставайки там, ако не мога да коленича, затварям си очите. По този начин сякаш духът ми пада на колене. Духът ми се покланя пред него. Искам да усетя Господа. Бях млад пастор в комунистическо време. Говоря за 1985 година някъде. Сигурно голяма част от вас дори не знаят, че е имало 85-та година, защото се родили с години по-късно. Но аз тогава бях пастор и това беше огромното ми желание да работя за Бога. Напуснах проектантската си работа, тя обаче не ме напусна през всички тези 45-6 години. Се проектирам, се строя и продължавам. Ще ви разкажа нещо и за това. Обаче бях в Карнобат. Една църква, много малка, която Бог почна да благославя. И аз се моля, Господи, благослови църквата, увеличи я. Всички казваха, че не е възможно да стане това нещо, било твърда почвата там. Но аз се насърчих. Продадах всички стари столове, разширих църквата през комунистическо. Беше рисково. И обаче, викам, от тези 40 човека, които беше 35-40 човека, като сложих 120 стола, съвсем малко останаха. А преди бяха 40 стола и всичко така горе-долу беше пълно. При 120 стола обаче всичко беше полупразно. И се моля, Господи, благослови, благослови, напълни църквата. И те, като започнаха да умират, баби, дядовци, един, двама, трима, четирима, пет, за 10 месеца 15 човека умряха. Господ си ги прибра. Но аз няма да говоря за църквата сега. Говоря за един от случаите, в които отидох да погреба една женичка, която идваше всяка неделя на църква с рейса. От едно карнобатско село. Беше последната вярваща. Последната вярваща. От съседното село имаше още една вярваща и тя ме извика и каза: сестра Ери, коя си иска евангелско погребение. И аз отидах и много хора се събраха, голям род, комунистически род. И видях моя бивш директор, който беше бивш партизанин. И той беше там. Комунисти до мозъка на костите. Невярващи в Бога хора. И аз застанах там. Спомням си, беше лято, прах. Един вятър, който пълнише устата ми с прах, докато говорех. Една червена пръст беше на гробищата. И говорех за живите. Аз нормално, когато ме канят на погребение, говоря за живите. Защото това е един чудесен момент да кажеш на хората, че има Бог и един ден ние ще отговаряме пред Него. И какво мислите? Дойде време, приключих, слушаха внимателно, кротко хората, бяха много. И в един момент аз казах: а сега нека да се преклоним пред паметта на тази жена и най-вече пред нейния Бог, в който тя вярваше цял живот. Да наведем глави пред Него. И започнах да се моля. С затворени очи. Чувах нещо, че се случва, но не си отварях очите. В един момент си отворих очите и това, което видях, беше неописуемо. Първото ми преживяване от този тип. Видях как всички, които бяха там, комунисти, партизани, всякакви, бяха на колене пред Бога, със свалени шапки. И тихо, някои гледаха, някои бяха със затворени очи.
това беше една невероятна картина за мен. Да разбера, че в България дори и в промитите мозъци има страх и уважение към Бога. Второто преживяване беше тук, над вашия площад. Там, една от евангелизациите години по-късно, видях как хиляди хора падат на колене. Бяха паднали, не ги видях как падат на колене, защото ви казвам, че съм винаги с затворени очи, като се моля и като хваля Бога. Бог ми говори на сърцето, че не трябва да проповядвам, докато не изпеем песента Алилуя. Беше пълен площада, полиция, хора, интелигентни, нискоинтелигентни, всякакви. И когато започнах да пея тая песен, хвалението след мен, зад мен, продължи. Усетих как изтръпва целият ми гръб, как електрическо напрежение слиза върху мен. И викам, Господи, каква е тая благодат? И отворих си очите и видях как целият площад е паднал на колене в Карлово. Разбрах, че Божият син е там, че ръцете му бяха протегнати над вашия град. Бъдете насърчени. Има много хора за спасение тук, защото аз съм свидетел на неговото посещение тук. Тук, в този град. Видях площад, превърнал се от невярваща група, тълпа от хора, в църква, която прославя Бога, защото всичките пееха заедно с нас. Слава да бъде на неговото име. И третия път, който видях, беше в Ямбол, точно когато правителството на Жан Виденов щеше да предаде щафетата на другите комунисти. Имаше протести. И помня, че една група от около 5000 души вървеше из Ямбол и протестираше, и викаше, псуваше, наричаше или какви ли не. И аз бях поканен, защото тък му се бях върнал от Канада, където учих телевизионна индустрия, Бог ми беше пратил. И те ме поканиха да кажа нещо. Аз извиках група от нашата църква и след като викаха, крещяха, напълниха целия площад. Пред мен хора с шапки, с ушанки, студено беше, сняг беше, всичко наоколо. И аз им говорих тогава, и всеки път ще го казвам на тези, които управляват България. Казах им, ако искате промяна, търсете Божията помощ. С псувни и с викове нищо не става. Преклонете се пред Бога, извикайте към Него и Той ще ви послуша. И знаете ли, това беше третата удивителна картина, която видях. Казах им, искате ли да се молим Бог да спре комунистите и да започне нов живот за България? Да свали правителството, което се готви да се качи там? Да, всичките са, що ме за сваляне на правителството в такъв момент. И какво мислите се случи? Точно тогава аз започнах да се моля и казах им, вижте, нека да свалим шапки в смирение пред Бога. Това са съвсем невярващи, озверели хора. Свалете си шапките и нека да наведем глави и повтаряйте след мен. И започнах да се моля. И всички викаха, с затворени очи се молих. И изведнъж отварям си леко очите и виждам една неописуема картина. 5000 души паднали на колене в снега, свалили своите шапки и се молят с тази молитва. Невероятна картина. И се сетих, че ще дойде време, когато всяко коляно ще се преклони и всеки език ще изяви, че Исус Христос е Господ. За слава на Бога Отца. Разбира се, след молитвата
още на другата вечер падна правителството на Жан Виденов и беше тържество на площада. И аз излязах и вървях между хората и всеки ме дърпаше и каже: пасторе, Бог е голяма работа. Снощи се молихме и днеска правителството падна. Викам, аз това ви говорих. Господ иска да бъдем смели. И Той ще ни направи свидетели на невероятни неща. Той ще ни направи свидетели на това, какво може да направи в живота ни, в живота на децата ни, в живота на нашата нация. И така, днес обаче, след като прославям по този начин Неговото име, аз искам да се сетим, всъщност утре е празника, но днеска ще говоря за това. Има един много вълнуващ празник. Не му обръщаме много внимание. Не го слагаме наравно с Рождество Христово и с Възкресение Христово. Но той е голям празник. И ние ще говорим за него. Празникът Благовещение. Благовещение, аз казвам благовест. И където и да отида, ме питат какво означава това. Особено ако си в чужбина, почват да сричат името ми, благовест, тя такова нещо, нали? Те са Джон, Дейвид, ели какъв си, по-простичко. И аз им казвам, това означава good news, което означава добри новини, блага вест, евангелие. Така че, на времето още майка ми е сложила някакво пророческо име. Благовест, блага вест. Но твоето име също е благовеста. Твоето име също е благовеста. Твоето име също е благовест. Защото ти си благовестител за Господа Исуса Христа. И това е нашето призвание, да бъдем благовестители. Да отиваме да разнасяме благата вест. Много хора от вярващите днес се срамуват от благата вест. Срамуват се. Как ще кажа, че съм вярващ? Ме не само, че кажеш, че си вярваш. Ми ще кажеш защо вярваш, кого вярваш. Ще му кажеш, че Бог променил живота ти, Бог е променил посоката на твоето ходене. Той е променил живота ти. И с нощи говорихме за промяната в едно село Розино, тук близо до вас. За промяната от толкова много хора. След като са срещнали Исус Христос, след като са били благовестени, все пак, как ще чуят без някой да им благовести? Имате отговорност. Няма да ви погаля с перото. Имате отговорност. Да не се срамувате. Знаете още повече, че Христос ни казва, че Той ще се засрами, ако ние се срамуваме от Неговото име. Той ще се засрами от нас. Бъдете смели. Дързостен и смел и насърчен бъди и силен Господа. Не говоря за фанатичното евангелие. Говоря за нежното, красивото, истинското цвете, което Бог засади в нашия живот и то изпълни с ухание нашият загниващ живот и сърдечна атмосфера. Бог иска да ни благослови, да ни употреби. Не забравяйте това. Не забравяйте. Нека да кажем няколко думи за днешния ден, Благовещение. Сериозен празник. Празник, който ми носи наслада, като, не само като благовест, като носител на името, носи ми наслада всеки път, когато се сетя за него, всеки път, когато прочета, всеки път, когато се вмъкна в срещата на Мария с ангел Гавриил. Преживявам го, защото в този ден се случи нещо невероятно. Започна осъществяване на Божия план за спасение на човешкия род. Там започна твоето спасение. Там започна твоето спасение. Защото ангел Гавриил отиде и проведе среща в една избрана от Бога жена, с една избрана от Бога жена, Мария.
Ние всички сме избрани от Бог сега. Обаче тя беше търсена и тя беше намерена. И нека да прочетем тая история. В шестия месец, това е първа глава на Лука, 26 стих надолу, ангел Гавриил бе изпратен от Бога в галилейския град, наречен Назарет, при една девица, сгодена за мъж на име Йосиф от Давидовия дом, а името на девицата бе Мария. И като дойде ангела при нея, рече: здравей, благодатна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените. И тя много се смути от думата му и в недоумение беше какъв ли ще бъде този поздрав. И ангелът ти рече: не бой се, Марио, защото си придобила Божието благоволение. И ето ще зачнеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния, и Господ ще му даде престола на баща му Давида, ще царува над Яковевия дом до века и царството му не ще има край. А Мария рече на ангела: как ще бъде това, тъй като мъж не познавам? И ангелът в отговор рече: Святия Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще те осени, зато и святото онова, което ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. И ето твоята сродница Елисавета, и тя в старините си е зачнала син, и това е шестия месец за нея, която се казваше неплодна, защото за Бога няма невъзможно нещо. И Мария рече: ето Господната слугиня, нека ми бъде според както си казал. Небето почука на вратата на човешкия род. Шест месеца по-рано, знаете историята на Елисавета и Захари, която беше неплодна, ангел Гавриил отиде там. Той влезе в предверието на планът за спасение на човешкия род. Отиде и каза, че ще имат син и той ще се нарече Йоан. Но ние няма да се спираме на това. Важното, че Елисавета, която беше вече на възраст, беше докосната от Бога и те създадаха дете със своя съпруг. Той онемя за известно време и това беше знак, че Бог е в цялата тая работа. Но следващата поред, която излезе на първо място в майките, в майчиния свят, беше Мария. И винаги се вълнувам, когато гледам различните версии на филма Исус. Как ангела застава пред нея, Божий пратеник. Вие вярвате ли в ангели? Да. Да, ако не вярвате, молете се за по-голяма вярата. Който не вярва в ангели, значи не вярва в Бога. Нали? Аз обаче вярвам в ангели, защото съм виждал тяхното действие. Имаме и филми по българска християнска телевизия, които свидетели говорят това, което се е случило. И сега със свръхестествена намеса на небесни същества, които приличат на хора, след това изчезват. Бог има ангели за нас. И ще изпрати ангелите си за тебе. На ръце да ти вдигат, да не би да удариш о камък ногата си. Така че вярвайте в ангели. Аз зная толкова истории. Скоро превеждахме един филм за 11 септември 2001 година. За падането на търговските центрове в Америка. За този страшен атентат, който хиляди хора погинаха. И там, вие нямате си представа, Божии деца, каква помощ са получили от ангели, за да могат да оживеят. Така че ангелите са реалност. И ако ти вярваш в тая реалност, ти ще се ползваш от тези ангели. Разбира се, ангел Гавриил беше един от най-високо поставените ангели. И е. И не се знае, някоя вечер може да те срещне.
и да ти изпрати послание от небето. Те са вестители на Божието послание. И там имаше една млада жена, която живееше благочестив живот. Тя не се съобразяваше с този свят. Тя беше боголюбива и чиста. И се моля Господ да докосва нашето поколение. Както момчетата, така и момичетата. Защото нечистотата е легализирана навсякъде. И тя пречи на хората да отиват при Бога. Не неверието, а нечистотата пречи. Греховете пречат, паденията пречат, кривите измислени тези за човешката свобода пречат. Но тя беше чиста. Мария беше чиста. Бог е изследвал в своето знание, всезнание. Той е погледнал върху тая жена, която е била абсолютно чиста и той е видял не само срещата с архангела, с ангела, не само други неща, но той е видял, Бог вижда всичко. Той е видял бъдещето. Той е видял как тя ще роди неговия син. Той е видял как тя ще се грижи и ще го възпитава в своите знания за богопочитание. Той е видял после как тя ще ги праща при него и ще каже: идете при него. Така че той вижда всичко. Ако ти мислиш, че си самостоятелен, в един самостоятелен път, ако ти мислиш, че Бог не те вижда, ако мислиш, че той не те познава и ти искаш да му обясняваш колко си добър или колко си добра, грешиш. Бог знае всичко за нас. Той знаеше всичко за Мария. И изпрати ангела, който и каза, че тя е спечелила Божието благоволение. Да спечелиш Божието благоволение трябва да бъде старанието на всяка една личност. Божието благоволение, т.е. Бог да те хареса. Аз съм слаб и съм грешен, ами дама кръвта на Исуса Христа ни очиства от всеки грях. Той ти е дал шанс. Да търсиш Божието благоволение, търси го в молитва, търси го в въздържание, търси го в дисциплина, търси го в взаимоотношение с другите. Божието благоволение е много важно. Много важно. Ние искаме само Божията помощ. Господи, помогни ми. Изцери ме. Господи, изцери детето ми, внуците ми. Господи, благослови работата ми. Дай да имам пари сега. Дай да си платя това, да си платя другото. О, Боже! Вижте, търсете Божието благоволение. Когато сутрин си отворите очите, кажете: Господи, помогни ми да работя в тая посока. Наистина, знам, че ме обичаш. Това няма да промени любовта ти. Обаче искам да бъда отговорна, да бъда отговорен, да спечеля твоето благоволение. Това би ли направил Христос? Това Господ би ли го харесал? Това Бог би ли го одобрил? Тези думи, дали ще ги чуе Бог? Или ще се сложи тапа на ухото, защото са толкова грозни? Божието благоволение, Господнето благоволение е наше предизвикателство всеки ден. Когато се молите сутрин, търсете Божието благоволение за през целия ден. Започнете денят с молитва. Ама аз съм толкова ангажиран или бързам за работа. Ми бързай за работа. Но аз те съветвам да бързаш, да търсиш Божието лице, Божието благоволение. И тая жена чу думи, които тя дори не си представяше. Беше толкова скромна, но начина й на живот беше по-кръсноречив от нея. И тя се смути. Нямаше как да не се смути. А Господ винаги може да не смути добро с добро.
Бог винаги може да ни изненада с добро. Бог никога няма да спести похвалата си към тебе, ако ти се стараеш да живееш за Него. Ако ти се стараеш да воюваш срещу греха, срещу плътта, гаранция ви давам. Той няма да се засрами, няма да се унижи да те потупа по рамото, да те благослови. Бог никога не остава длъжник. Той винаги иска да благославя. Той винаги ни похвалва. Ние насърчаваме родителите в България да не унизяват децата си, а да ги похвалват, да бъдат внимателни, да ги окуражават. Еми нищо сега, съборила каната, разляла водата, няма значение. Да, следващия път ще се справиш. Окуражавайте и децата си, има, защото и млади хора. Окуражавайте синовете си, дъщерите си. Аз знам какво нещо е това. Защото моя баща, лека му пръст, много ме обичаше, много ми помагаше, никога не ме окуражаваше. Как съм копнял за една негова така топла дума, да каже браво, да каже браво. Ние българите сме малко такива, пестеливи. Иначе, когато не се яде и пие, харчим пари, обаче когато трябва да кажем похвала, трябва да насърчим някого. Пасторе, не забравяй да насърчаваш. Имай предвид, че тук има хора, които работят за Господа. И аз винаги се радвам да насърча хора, които работят за Господа, независимо от тяхните слабости. Аз не гледам тяхните слабости, защото сигурно имам същите слабости. Обаче знам какво значи похвала. И Господ никога не забравя да похвали. Божието благоволение, Божието благоволение. Когато никой не вижда, той вижда. Когато никой не знае, той знае. Много хора искат, ето това е един повод да кажа това нещо, в църквата има много сега титли вече, раздават се титли, този бил хвалител, он е бил апостол, третия бил не знам какъв си, нали? И как се казваш? Ми хвалител Пурко се казвам, нали? Другия бил апостол, и викам, аз знам само един апостол, апостол Карамитев, нали? Обаче, може да се сложи всякаква титла. Обаче, по-добре Господ да те похвали. Господ никога няма да те лиши от своето благоволение. Ти ще го почувстваш, ще го видиш, ще го усетиш, ще го преживееш, ще го получиш. Мария каза, коя съм аз в себе си? Беше смутена. И тогава започнаха разкритията. Той започна да й говори за велики и тайни неща, които не бяха възможни. Той каза, ето, ще зачнеш. И ще родиш син. И ще го наречеш Исус. И той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния. И Господ Бог ще му даде престола на баща му Давида. Ще царува над Якововия дом до века и царството му не ще има край. Той е постави в центъра на едно видение. Първо, как ще зачне и как ще роди син? Ми, тя не се е оженила още. Йосиф беше нейният годеник, но тя спазваше моралната чистота. Не беше... Значи, това беше 21 века назад. След 21 века никой не го спазва това. Обаче тя дава пример. Еми как? Как ще роди син? Мъж не познавам. Физиологическите закони, законите на човека, на човешкия род, трябва да се спазват, нали? Много пъти ние така се питаме. Но след малко ще дойдем до този момент. Той говори, че не само, че ще роди син, само по себе си беше невероятно
за възприемане, както много пъти, когато Бог ни говори нещо в сърцата, и на мен много пъти ми е говорил, как ще направя телевизия в България? Как ще направя телевизия в България? Но понеже съм благовест и празнувам имения си ден на благовещение, винаги се сещам, че Бог говореше за невероятни неща на една обикновена жена, която не беше чела Новия Завет. Тя го правеше. И говореше за невероятни неща. И Бог е невероятен и Той има голямо благословение за всички, които вярват. Само по себе си беше огромно чудо да роди син, а не само това. Тук се говори, че той ще бъде велик. Чакай, бе, аз коя съм? Тя не знаеше, че е от Давидовия род. Тя беше едно обикновено момиче. Бог ѝ каза, ти ще родиш син, той ще бъде велик, ще се нарече син на Всевишния. Неща, които аз съм сигурен, че тя не е могла да схване. Тя просто после наблюдаваше всичко, което щеше да стане. И Господ ще му даде престола на баща му, Давида, и той ще става цар. Чакай, какви са тези неща? Много пъти се питаме и ние, Господи, това как ще стане? Как ще стане? И Бог започна да й разкрива, че ще прати цар чрез нея, че неговото царство не ще има край. Тя не можеше да си го представи и сигурно не е могла да си го представи до края на живота си, но тя ги чу тези думи, но тези думи и бяха дадени, за да можем ние да ги чуем в 21 век и да огледаме всички нации и да огледаме черни, бели, жълти, богати, бедни, развити, нискоразвити нации. Навсякъде има членове на Божието царство. Навсякъде има хора, които вярват в Бога, които хвалят Бога, които търсят Бога, които се молят на Бога, които четат Неговото Слово, които вярват Неговото Слово. Навсякъде. Едно царство, което няма край. Няма край. Ние онзи ден се върнахме от Съединените щати, бяхме на една конференция телевизионна. На тая конференция дойдоха около 5000 души. Но тя не беше като другите конференции. Тя беше свързана с представители на медиите. И там можехме да видим всички неща, всички техники, всички технологии, всички роботизиране, всички възможности на дори на изкуствения интелект, които са впрегнати като коне в колесницата на Евангелието, които отиват до всички езици, до всички народи, по цялото земно кълбо. И аз си казвам, Господи, велик си ти! Ангел Гавриил отиде и каза, и царството му не ще има край. Както в физическо отношение, така и във власт до края. И ти си роден от този Бог. Ти си родена от този Бог. Ти си дъщеря на този Бог. Виж каква любов ти е дал нам Отец. Когато отидеш и се сблъскаш с мащаба на това царство, когато отидеш и видиш като нас какво се случва по отношение на Евангелието, как са започнали апостолите с пеша или с магаренце да разпространяват словото на спасението, а днес сателити, мрежи, социални мрежи, всякакви, всичко работи за спасението на човешки души. И достига до всички краища на земята, до всички народи. Защото е писано, че в последни дни, казва Господ, знанието за Него ще се умножи и ще наводни земята. Това видяхме ни онзи ден отново и бяхме окуражени. Господи, знаем, че и ние сме част от царството, което няма край. И ние чрез българска християнска телевизия разширяваме това царство. Отиваме в България, отиваме в Карлово, отиваме в Калофер, отиваме в София, отиваме в Ямбол, отиваме навсякъде и говорим, че има Бог и Той възнаграждава у нея, които го търсят.
Има Бог и Той ще държи сметка един ден. И царството му не ще има край. Когато започнах от началото, имахме една кабелна мрежа в Ямбол, където бяхме приятели с колегите. И започнахме първо там да излъчваме. Днес имаме излъчвани сме в над 100 кабелни мрежи в България. Започнахме в Viva.com. Започнахме там. 5 години излъчвахме Евангелието чрез това. Може би не съм ви казал, но ще го кажа, използвам случая да ви кажа какво се случи. Когато започнахме да излъчваме, вече няколко кабелни мрежи излъчваха, викам: Господ, разширява, разширява, разширява. Той винаги разширява. Той никога не остава длъжник на вярата ни. Затова иска да имаш по-голяма вяра. Затова иска да има по-голяма вяра. Той винаги ще разширява това, за което ти е пратил. И да ви кажа това, което се случи. Дойдеха и казаха: може да ви пуснем в Viva.com, ако се качите на сателит. Обаче знаете ли колко струва за месец един сателит? Аз нямах, погледнах се сметката. Какво да ви кажа? Косите ми се изправиха, бях ниско постриган тогава. И се тъй гледа да отлагам, защото аз преди това съм бил директор на друга телевизия, на телевизия Вяра. И знаех, там плащах около 12-13 хиляди лева на месец. Ма с чужди пари. Гледам моята сметка, гледам това. И се сещам. Христос каза, това, Гавриил каза: и царството му няма да има край. Поглеждам сметката ми, тя към своя край. Разбирате ли? И казвам: Господи, какво да правя? Тя намалиха, хората идваха, намалиха цената, нали, благодаря им. Обаче въпреки това, наполовина, нали, как... И искам да ви окуража да вървите напред с вяра, защото Негото царство няма край, няма ограничение. Няма ограничение. И в 2 часа през нощта, точно по тези дни, дойде Святия Дух с голяма сила и ми събуди от сън. И казвам: Господи, и аз чух гласът му. И той ми каза: кое е по-страшно за тебе? Да отделиш 3000 евро, да дадеш 3000 евро на месец, или да лишиш милиони от знанието им за мен. Паднах на колене и горко плаках. Викам: прости ми маловерието. И тогава викам: заминавам за София, Кате. Запалих колата, викам: отивам да сключвам договор с Viva.com. И погледнах се сметката, не беше мръднала. Сед там седи на дъното. Тръгнах, отидах, без гаранции, без фондове, без църкви зад мен, само с Божиите думи и това, което ангел Гавриил каза: царството му не ще има край. Няма да се изчерпи. Той е неизчерпаем Бог. Бъдете насърчени, Той е неизчерпаем Бог. Не какво виждат очите ни, а какво казва Словото за Него. Отидах и подписах веднага. И се върнах. И от тогава така се случваха нещата, че всеки месец аз бях абсолютно етичен платец. И Словото започна да се разпространява от първия сателит. Така че Господ има царство, което няма край. Плащах
всеки път, в точното време, имах средствата, които Бог снабдяваше. Бог има начини, има пътища, по които Той снабдява. По-късно дойде и А1, въобще не го питах, дори това твоята воля ли е? Аз знаех, че Словото му трябва да отиде до краищата на земята. Няма край. След това дойде и Булсатком по един страхотен начин, няма да го описам, да не губя време. И там. След това дойде и Неосат, след това дойде и Йетел. Това са огромни мащаби на разпространение на Евангелието. Сега една мрежа, казва се Sweet TV, те ме потърсиха, тя отива до целия свят. Няма край неговото царство. Да знаеш, че Бог не е ограничен. Ако мислиш как ще си решиш нищожната нужда, по-скоро се покай за егоизма си и кажи: Господи, ето аз съм на разположение. Вижте какво се случи. Аз искам да бъда употребен за Твоето царство, употребена за Твоето царство. Аз не искам да бъда лимитирана, не искам да бъда в пайжината, не искам да бъда в капана. Аз искам да живея в Твоето царство. Разполагай с мен, с моя потенциал, с това, което имам, с това, което знам, това, което съм, това, което мога. Нека Бог да ви благослови. И когато говоря за Мария, стигаме веднага до въпроса, тя като го слушаше всички тия работи, каже: как ще стане това? Как ще стане? И колко пъти си задавате този въпрос? Как ще успее? Как ще стане? Как ще стане? Може би и сега някои ни гледат, които ми казват: ти си говориш хубаво, обаче как ще стане, ми обясни. Аз не мога да ти обясня. Защото аз вярвам в един необясним Бог. Аз знам само, че Той е везде същ. Той няма граници. Той няма лимит. Той казва: зарадвай ме със своята вяра. И тя не можеше да си го представи. И отговорът какъв беше? Вижте какво каза ангел Гавриил. Той каза най-хубавото нещо. Какъв е отговора? Как ще стане това? И той каза: Святия Дух. Святия Дух. Нека да кажем заедно: Святия Дух. Аз мога всичко чрез Святия Дух. Целият ми живот е изпълнен с тази реплика на ангел Гавриил. Святия Дух. Как ще стане това? Ами не ме интересува как ще стане. Аз знам, че Святия Дух е моята гаранция. Аз знам, че Той стои отзад. Аз знам, че Той ги върши нещата. Той има пътища, Той има начини, Той има подходи, Той има всяко богатство в слава. Не говоря само за материалните неща, говоря за всички неща. Как ще стане това? Не се питайте. Защото утре ще почука този въпрос на вашето съзнание. Дявола идва и казва: абе, ти много си вярваща, бе. Как ще стане това обаче? Ако мислите, че сте вие, не сте. Ако мислите, че е Святия Дух, не е. Когато чуете този въпрос в съзнанието си, когато усетите съмнението да идва и да прави гнездо в душата ви, знайте, че неговото царство няма край. Че неговата любов няма край. И отговорът е един единствен. И той е Святия Дух. Той ни е даден не само да се молим на небесни езици. Той ни е даден не само да се изпълваме с радост. Той ни е даден за абсолютно всичко. Той ни е даден да ни защитава, Той ни е даден да ни благославя, Той ни е даден да изпраща част от мисленето, от мъдростта на Бога в нашия живот, да взимаме правилни решения. Той за това ни е даден, Святия Дух ни е даден за помощник. Затова Христос им каза на учениците си: идете в Ерусалим и стойте там, молете се, докато не се облечете с сила свише. Святия Дух носи силата свише. За това, което почнах: дързостен и смел и насърчен бъди и силен в Господа чрез Святия Дух.
Чрез Святия Дух. Чрез Святия Дух. Така че, благовещение, това е добра вест, нали? Блага вест е това. Блага вест! Завършвам с тези думи. Ангелът в отговор и рече: Святия Дух ще дойде върху ти и силата на Всевишния ще те осени, зато и святото онова, което ще се роди от тебе, ще се нарече Божий син. Божий син. Божия син в твоя живот, Божия син в моя живот, Божия син в живота на църквата. И той даде пример с Елисавета и каза думите, които продължават да вея като знаме. И ни слагат Европейския съюз с тяхното знаме. Други слагат на България знамето и аз го слагам, де? Обаче моето знаме, да си призная и на вас, уважаеми зрители, е отговорът в 37 стих. Изречението в 37 стих, което ангел Гавриил каза денят на благовещението. Защото за Бога няма невъзможно нещо. Няма невъзможно нещо. И само да ви насърча, какво направи Мария. Нейната реакция, която е пример за нас, урок за нас, тя каза: ето Господнята слугиня. Ето Господнята слугиня. Ако искаш да видиш Божията слава, ако искаш да видиш Божия син в действие в живота ти, ако искаш да видиш невъзможните неща в живота ти, много ви моля, кажете: ето Господнята слугиня, ето Господнята слуга, нека ми бъде според както си казал. Нека Бог да ви благослови. Днес е благовещение. Хубави неща си казахме, нали? Разчетахме между редовете. И Святия Дух със сигурност иска да ни напомни, че Той е тук, че Той все още е същия, че Той е същия вчера, когато трябваше да слезе върху Мария, че Той е същия и днеска, когато ние сме тук, Той ще бъде същия и утре. И Той ще носи името на Исус Христос с нас. Нека да се изправим и нека да Му благодарим. И нека да знаем, че няма невъзможни неща за Бога. Господи, в името на Исуса Христа ти благодаря за днешния ден и за тези неща, които ни напомняш, за тези велики истини, които издигат вярата ни, Господи, на друго небе. Апостол Павел беше издигнат на третото небе. Но аз знам, че Святия Дух издига всички във вяра, когато търсят истините и реалността на Божието Слово. То ти си реален Бог. Ти не си някакъв религиозен Бог. Ти не си Бог, който е описан или проповядван само. Ти си истинският Бог в ежедневието, в днешния ден, в вчерашния ден, в утрешния ден. И ние сме ти свидетели. И аз се моля повече хора да ти бъдат свидетели. Повече хора да говорят какво си направил, какви невъзможни неща си извършил в тяхния живот. Благослови ги. Благослови църквата. Благослови всеки един, който се труди в нея. Благослови пастора. Благослови семейството му. Благослови, Господи, е бъдещето на тая църква. В името на Отца, Сина и Святият Божий Дух. Моля се също така и за всички, които ни гледаха по Българска християнска телевизия. Нека Твоята ръка да продължи да ги води, да ги пази и да открива истината за Твоите чудни дела и да станат свидетели и те за Тебе. Амин. Слава на Господа! Благодарим на Бога за прекрасните думи на Божието Слово. Вярвам, че всеки един е получил това, което има нужда, защото Бог снабдява всяка една нужда и разрешава всеки един проблем. Нека Божието благодат да бъде с всеки един от вас и помнете наистина, за Господа няма невъзможни неща. Амин. Бог е силен, Бог е мощен, Бог може да направи от нищото нещо.